Така, ето вижте го този красавец. Вижте го колко е красив. Просто с каква хубава одежда е създаден. Ето. Все едно облечен с маркови дрехи. Сега на този красавец всичко му е наред. Ето му храната, ето му водата. Всичките му нужди са задоволени, понеже има кой да се грижи за него. Но дори да си е в естествената среда, той пак би бил задоволен. И като го гледах днес, този хубавец, се сетих за едно обещание, което Господ е дал в Библията си към нас. Сега ще го прочета. Ето. Погледнете небесните птици, че не сеят, нито женат, нито в житници събират. И пак небесният ви Отец ги храни. Вие не сте ли много по-скъпи от тях? И кой от вас може с грижа за себе си да прибави един лакът към ръста си? И за облекло защо се безпокоите? Наблюдавайте полските лилии как растат. Не се трудят, нито предат. Но ви казвам, че дори Соломон в цялата си слава не се е обличал като някоя от тях. Но ако Бог така облича полската трава, която днес я има, а утре я хвърлят в пеш, няма ли много повече да облича вас, маловерци? И така, не се безпокойте, не казвайте какво ще ядем, или какво ще пием, или какво ще облечем. Така. Ето тук Господ обещава да се грижи за нашите нужди, не за нашите капризи, а за нашите нужди. Затова искам да ви насърча с този пример и бъдете благословени.